Здравейте! Вие сте с музикално училище на телевизия Мотиви и днес наш гост е госпожа Златина Димитрова, която е главен редактор на вестник Янтра Днес. Темата на днешното ни събиране, на днешната ни лекция ще бъде как да вземем интервю. И аз ще дам думата на госпожа Димитрова да разкаже за нейната работа. Да отбележим, че тя завършва докторантура с много интересна тема. И след това бих се радвал да ви е толкова интересно, че да засипете с въпроси. Вече знаете, по този начин се провеждаме срещите. Аз въвеждам и давам думата на вас. Аз да ви разкажа за себе си. От 22 години съм журналист. През последните няколко години съм главен редактор на вестника. Но като цяло инстинкта на журналиста никога не спира да работи. Той се формира почти в началото на професията. Ти трябва така, да, всичко да ти е интересно. Трябва това, което виждаш по улицата, каквито и да са нередности, да ти правят впечатление. Да се интересуваш защо се случва така. И честно казано, при мен този инстинкт все повече и повече работи. Аз виждам новина във всяко нещо. Продължение на близо 20 години съм била културен репортер и поради тази причина съм имала възможност да говоря така, от първо лице с някои от най-известните български музиканти, с световни звезди, включително на музикалната и културна сцена, което за мен е най-голямото богатство, защото тези впечатления остават за цял живот. Сега, понеже дълги години съм писала и за образование, реших да видя как се случват нещата от другата страна. И поради тая причина съм се заела с едно научно изследване – формиране на медийна грамотност при учениците. Като моята цел е децата да станат по-грамотни от гледна точка на това, когато непрекъснато сърфират в мрежата, да могат да разпознават кое е лъжа и кое е истина. Така наречените фалшиви новини. Така че имам няколко мисии и тази е една от най-важните, защото вие на практика сте бъдещето и трябва да сте наистина информирани, да знаете къде ви дебнат капани и с какво можем ние журналистите да ви бъдем полезни, а не само, така, както казват, журналистиката формира лошите неща у младото поколение. Това не е вярно. Да не. Да. Поне аз така. Ще има така, много скорошен случай, където, за съжаление, имаме фалшива новина и ние точно не разисквахме миналата седмица, но това ще може да стигнем до там. Да. Какви мерки възприемате срещу фалшивите новини? Нашите новини, новините във вестник Янтра Днес, винаги са потвърдени поне от два независими източника. Това е формулата за истинската новина. Ако някой ви каже, че виждаш ли, да речем, един общински съветник си е купил незаконно гараж, вие не може да го пуснете веднага в обращение като новина. Това трябва да се провери. Трябва да се провери, да речем, дали имота е частна собственост, как точно го е купил, какви средства е вложил. Трябва да се потвърди по един или друг начин. Така че в нашата медия фалшиви новини няма. Но правилото е поне два независими източника трябва да потвърдят съответната информация, за да излезе в публичното пространство. Случва ли ви се да ви обвиняват заради фалшива новина? Да... Случвало се. Казват, това е фалшиво, вие сте виновни, нещо такова. Случвало се, както се казва в народната поговорка, заради Ба Иван да са виновни всички ивановци. Заради това, че една медия е пуснала такава новина, да са виновни всички журналисти. Имало е случаи, когато ние не сме пускали такава информация, но сме го отнасяли много сериозно. Отказвали са ни достъп до информация поради тази причина. Така че това е общоприето правило. Интересува ли ви друго? Да? От кое е било най-трудно да вземете интервю и заслужава ли си е труда, който сте положила? Честно казано, интервюто е така,
много дълбок психологически момент. За да се получи едно добро интервю, журналистът трябва да е добре подготвен, т.е. да си е написал домашното. Той трябва предварително да се е запознал с човека, с факти, свързани с живота, творчеството, заниманията на човека, който ще интервюира. Така че има много предварителна подготовка. Освен това, ако ти си начинаеш в професията, хубаво е предварително ти да си подготвиш въпросите, за да може да, така, да не си, как да се каже, събеседникът ти да е по-силен от теб. Ти трябва да имаш винаги доминираща функция при един такъв разговор. Ти да си водещия в този разговор, не да се оставиш твой събеседник да те води в посока, която той иска. Другата важна цел е, преди да започнеш едно интервю, ти да имаш поставена цел. Какво точно искаш да постигнеш с това интервю? Какви отговори искаш да получиш? Ако, да речем, интервюто е с известна личност, ако ти искаш да стигнеш до повече интересни факти, свързани с личния му живот, с неговия вътрешен свят, хубаво е въпросите да ги формулираш по този начин. Ако искаш да говориш повече, да речем, за неговата кариера, за това, което му предстои в професионален план, въпросите трябва да са в тази посока. Ако интервюто е свързано с, да речем, някакво по-различно занимание на този известен човек, да речем, имах такъв опит с прима балерината Диляна Никифорова, която е доктор по изкуствознание. Тя самата пожела да направим едно такова интервю, което е свързано с нейното изследване на историята на българския балет. Така че това интервю се получи коренно различно. Не е свързано с нейния професионален опит, а по-скоро с нейните научни изследвания в тайните на балета. Така че всеки си поставя в началото, всеки журналист си поставя в началото задачите, които иска да постигне с интервюто, подготвя се старателно и след това отива на интервю. Има голяма разлика дали интервюто ще бъде за вестник, дали ще бъде за радио, дали ще бъде за телевизия. Сами знаете, че когато е за телевизия, фона е много определящ. Ако интервюто е интимно, смисъл такъв свързано с интимния живот на, с личния живот на човека, то трябва да бъде в обстановка, която е по-битова, по-близка до семейството. Ако е свързана с професионалните изяви, човека трябва да бъде поставен в такава среда. Да речем, ако е музикант, трябва да бъде на музикална сцена, близо до музикален инструмент и така нататък. Ако е свързано с някакви разследващи материали, трябва да бъде в работна обстановка. Офис, компютър и така нататък. Когато интервюто е за радио, най-важно е да има качествен звук. Така че трябва да се постараете да изолирате абсолютно всички негативни звуци, които биха могли да попречат на вашия звук. Като този случая. За вестник е най-лесно, защото няма абсолютно никакво значение къде ще бъде направен записа. Важното е да се получи добър разговор. Препоръчвам ви, когато отидете да правите интервю, да имате поне 5-10 минути време да проведете неформален разговор с този човек. Защото този неформален разговор разчупва обстановката. Вие един вид го предразполагате той да ви се довери. Да стане така, вие да му станете изповедник. Когато се получи това разчупване на ледовете, както го наричаме ние, някакси по-лесно върви разговора. За препоръчване е този предварителен разговор да не е свързан с темата на интервюто. Защото пък по този начин рискувате той да ви каже по-интересните неща преди да сте включили камерата. И след това, когато той започне да говори, някакси ще стане втори дубъл. Ще стане режисирано и няма да е естествено. Така че много е важна тази предварителна подготовка и вече, ако сте си написали домашното, имате готовите въпроси, започвате същинския разговор, като разговора трябва да бъде очи в очи.
Гледате човека и той гледа вас. По този начин се получава диалог на едно друго измерение. Не е този сух, скучен диалог, по-скоро има общуване на душевно ниво. И така, моята цел е, винаги е била да стигна до дълбоката същност на човека, да разкрия неговия вътрешен свят, а не да се движа по повърхността. Има колеги, които много обичат да се правят на по-умни от своя събеседник. Тоест, винаги да покажат, че те знаят повече. Аз не съм почитател на този тип журналистика. Ти си поканил своя събеседник, за да представиш него. Той трябва да е под светлините на прожектора. Ти винаги трябва да си в сянка. Така че въпросите, които се задават, трябва да са точни, кратки и ясни. Да изискват отговор с обяснение, а не отговорът да бъде да, не, не знам. Така че, ако искате наистина да стигнете до някъде, винаги задавайте въпроса защо. Получавате отговор, но стигайте до същността. Защо? Аз също преподавам на ученици, които са на вашата възраст, във връзка с моето изследване. И за тях това е най-важният въпрос. Постоянно им повтарям. Имайте въпроси, но най-важният въпрос е защо. Надявам се да не е скучен монолог, не, така че питайте. Много интересно, поне за мен, не знам за вас. Защо решите да се занимавате журналистика и как се виждате в бъдеще? Честно казано, когато бях студентка, още в първи курс, някакси започнах да търся себе си и попаднах на един вестник, казваше се вестник Неделник. И така, съвсем случайно се запознах с неговия главен редактор. Казах му, че за мен представлява интерес в журналистическата професия. И така, той каза, ако искаш, пробвай се. И аз се пробвах. Направих интервю с един от моите преподаватели, много висока топка, професор. Интервюто се получи, аз и го харесах, представих го на главния редактор и той го публикува. И след тази първа публикация, интересът при мен стана все по-голям и продължих да търся възможности да се развивам в тая професия. Тогава във Великотърновския университет имаше едни такива курсове за квалификация по журналистика. Нямаше още специално журналистика. И аз се записах в тези курсове и продължих да изучавам тънкостите на журналистиката. Последната година в университета, случайно, докато се разхождах по търновските улици, срещнах един приятел и той ми каза, абе, Злати, ти нали учи журналистика, знаеш ли, че правят нов вестник? И аз поинтересувах се къде се намира редакцията, отидох в редакцията, която и сега ни е редакция на вестник Янтра Днес, посрещнаме главната редакторка тогава Румяна Христова и аз си обясних, че искам да се занимавам с журналистика. Имам две публикации във вестник до момента и всичко останало е огромно желание. Тя ми постави задача, която аз изпълних след 2 дни. Занесох и готовата от мен публикация. Тя я прегледа, постави ми 2-ра задача. Аз се справих и с нея и така станах част от първоначалния екип на Янтра Днес. Бяхме някъде около 20 начинаещи журналисти, всичките хванати от улицата буквално, без абсолютно никакъв опит. В продължение на 1 месец правихме сухи тренировки. Разбирайте, ходим по събития, пишем материали, главната редакторка ни поставя задачи, ние ги изпълняваме, редим вестник с новини, докато на 21 юли 1998 година се появи първия брой на Янтра Днес. С 2 публикации мои имаше в този първи брой. И така, от тогава аз съм част от екипа на Янтра Днес. Имала съм една кратка забежка от вестника,
реших да се пробвам в телевизия, поканиха ме. Пробвах се, бях кореспондент на националната телевизия и на нова телевизия за около 4 месеца. Честно да ви кажа, не ми хареса, защото там трябваше да изпълнявам само поръчки. Докато във вестника аз имам свободата да пиша каквото искам. Имам свободата да общувам с когото искам. Имам свободата да правя интервюта с когото искам. Докато кореспондента на една национална медия, пък и репортера в една национална медия, в повечето случаи се съобразява с политиката на това издание и изпълнява поръчки. Един вид пълниш дупки, което на мен не ми хареса. И поради тази причина се върнах във вестника, продължих паралелно още известно време да работя за телевизия Европа, но си останах във вестника. И така до ден днешен. Малко дълъг е моя отговор, но... Изчерпателен е? Да. С какво искам да се занимавам? Бих искала да се занимавам с млади хора. Защото мисля, че досега съм натрупала твърде много опит, който мога да предам. Полезен опит, който е от практиката. Не една суха теория, която съм прочела в учебниците, а нещо, което съм преживяла аз самата, е минало през мен и мисля, че това е най-добрият начин да предадеш наученото. Ако избирате от кого да вземете интервю? По принцип се води от това какво на мен ми е интересно. Често пъти се води от злободневните теми за деня. Нещо, което е актуално в момента, в национален план, в международен план също. Но като културен репортер винаги съм искала да представя на търновската културна общественост един по-различен поглед над големите творци. За мен, например, особено вълнуваща е била срещата с световно известния бас Орлин Анастасов, който така, оказа се, че той има по-голяма сценична треска от мен и беше така, доста трудно да разчупя бариерата с него в началото. По същия начин се получи интервюто ми с Любо Нейков, който вече в момента е голям продуцент, но тогава все още беше звезда в шоуто на Слави и така, беше на върха на славата си, защото имитираше първи Бойко Борисов. И трябва да ви кажа, че тогава ситуацията беше за мен, а и за него доста притеснителна. Защото аз отивам на Хъсана, за да направя едно интервю с един човек с чувство за хумор. Задавайки първия въпрос, пред мен срещам стена, просто абсолютна бариера. Втори въпрос, бариера. Не мога по никакъв начин да пробия. И не знам как се получи, но... Така, аз изпуснах парата, като му казах, не очаквах, че си толкова страшен. И той казва, да, аз ям малки деца и се храня с кръв. И аз започнах да се смея. И следващия момент той също започна да се смея. Аз казвам, не, просто екранният образ е един. Тук пред себе си виждам един друг човек, който е така, скован, не предразполагаш. Сух, отговаря с по една дума и той започна вече да говори, че винаги когато влезе в един магазин, хората очакват от него да го разсмее, той да ги разсмее, че винаги той трябва да е шута на компанията, това не е така. И започнахме да си говорим чисто човешки и от тук нататък разговора ни потръгна. Но в крайна сметка, ако аз по един или друг начин не бях изразила това, което мисля в случая, нямаше да се получат нещата, но от опита си до сега съм научила едно, че най-големите звезди са изключително земни хора и са големи човеци, с голямо чу. Просто те по един или друг начин помагат винаги. Те подхождат с добро и дават всичко у себе си при един такъв разговор с журналист. Тия, които в момента прохождат на сцената, тия, които са така наречените звезди еднодневки, винаги при тях има дистанция,
Те са груби, често пъти арогантни. Недостижими са. Да. Това е тяхната маска. Пет пъти сме канили да ни без имена, нали? Недостижими са. А точно големите, където аз съм се съмнявал, вие знаете от какви хора сме вземали интервюта, как сте идвали и винаги младите журналиста, ох, идва той, идва той. А, спокойно, той като дойде, той не е дошъл да изведе млади, да. Да, такива малки деца, нали? И се оказва и прави. Хората, които идват, са отворени и са готови да отговарят на въпросите. А имаше... имахме такъв случай, където не можа да стане такова хубавите. В смисъл, журналистите се бяха подготвили, но човека да се знаеше един заучен разказ, mm-hmm. който се говори, която и телевизия или радио, то е едно и също, едно и също, да? И ние го питаме, но той се говори неговото и... Има такива хора. Точно поради тая причина никога не давайте предварително въпроси. Обикновено бъдещия събеседник иска да му се дадат въпросите, за да може той да се подготви. Дадете ли въпроси, които той трябва да, така, да се запознае един вид, да разгледа, да има предварителна подготовка, интервюто не се получава. По-скоро му кажете, темата на разговор ще бъде това, това, това. Но конкретните въпроси няма смисъл да му давате, защото наистина се получава нещо режисирано. Той може да седне да си напише някои бележки, да се подготви по тази схема предварително и непрекъснато ще се чете в заготовката. По този начин няма естествен разговор. Губи се живата връзка, разговора душа-душа. А защо според теб идват толкова много фалшиви новини? Толкова ли добре продават фалшивите новини? Да. Жалко. Има такива редакции, сайтове, които имат точно по един журналист. Не бих казала даже, че това е журналист. Това е човек, който качва това, което се появи в публичното пространство. Примерно, вижда се една снимка в Инстаграм на известен човек, слагаш отпред едно сензация и някакво друго заглавие и вече разказ по картинка. Ти се съчиняваш. Да, шок, скандал. Сензация. Това са думичките, които трябва да ви подсказват, че това е фалшива новина и въобще не трябва да кликате на това. Защото по този начин генерирате по един или друг начин влизания в този сайт, а това е начинът той да печели. Така че по този начин оцеляват десетки сайтове в България, за съжаление. И това е една от причините професията, журналистическата, вече да не е тази, която беше, да речем, преди 10 години. А на какво се дължи факта журналист да публикува новина без да бъде проверена? Това е непрофесионално. Непрофесионално. Да, абсолютно непрофесионално. Винаги поне от два източника. Поне от два източника, ако... Говорим за такава журналистика, която да отразява... Сериозната събития, журналистика никога не си позволява да публикува новина, която не е проверена. Винаги трябва да се посочи кой съобщи, кой информира, да бъде цитирано какво той е обяснил в съответния източник на информация. Ако не разполагате с възможност да цитирате име на човек, трябва да посочите институцията, от която е той поне. Според източници на Янтра днес, да речем, от еди коя си институция. Но недопустимо е в една новина, в една информация да няма източника, който е подал, който е потвърдил съответната новина. Видите ли такава информация в интернет, която да не е цитиран човек, в която да няма посочена институция, която да потвърждава новината, това е фалшива новина със сигурност. Когато сте била колкото нас, каква се искава да станете и дали вашата детска мечта е била да станете репортер? По-скоро не. Моята детска мечта беше да стана учител. И имах някакъв такъв механизъм, докато си учех уроците, преподавах. Но в последствие, първи курс в университета, някак си се появи това желание у мен да познавам хората от друга гледна точка. Така че ако сега искате да го правите, добре. И продължите в тази посока, но често пъти тези юношески желания се променят много-много често. Да?
според вас плюсовете и минусите на професията журналистика? Плюсовете са много. Имаш възможност да общуваш с хора и то да общуваш по такъв начин, по който никой друг не може да общува. И да разговариш с тях от първо лице. Казах ви вече с тези хора, които са така високо на световната сцена, на националната сцена, автори на световно известни романи. Общуваш с тях и навлизаш в техния свят. Другото е, че винаги имаш активна гражданска съвест. Това, което е вътре в теб, като съвест, никога не затъпява. Защото по един или друг начин ти трябва да виждаш нередностите в обществото и да ги посочваш. Защото знаете, че в повечето случаи след определени години спира да ти пука какво се случва в твоя вход, какво се случва на твоята улица, какво се случва в твоя град, в твоята държава и така нататък. Докато журналиста, някакси инстинкта му не работи на тази вълна. Той винаги трябва да знае какво се случва и да го вълнува това, което се случва. Недостатъка на професията е ненормирания работен ден, липсата на почивни дни. Ти си журналист винаги. Не можеш да излезеш от професията си. Ти си на почивка, ти си, да речем, на някакво семейно тържество, но ти не можеш да престанеш да бъдеш журналист. Виждаш, че се е случило нещо, излизайки със семейството си на разходка, ти не можеш да не спреш и да го снимаш, да речем. Сега вече е улеснено, всичко снимаш с телефона си. Звънят ти постоянно, имаш информатори. Най-често тези информатори са таксиметровите шофьори, които, да речем, за тях всяко нещо е новина. Случвало ми се включително и да ми звънят нощно време, да ми кажат, че е станала катастрофа, еди къде си. А аз не мога да направя нищо нощно време и не мога да го обясня на този таксиметров шофьор, че нощно време снимки почти не се получават, защото още повече мястото е неосветено. Така че недостатъците са доста. И така, най-големия недостатък е, че ти лепват едно клеймо. Ти си журналист. И когато винаги може да си в приятелска компания, може да си в една или друга неформална обстановка и казват, не, тя е журналист, тук трябва да се внимава какво се говори. Значи спират да те възприемат като човек, ти се превръщаш единствено и само в професионалист. Така че това ми идва на прима виста като недостатъци, но пък бих казала, че предимствата са повече.